Купих две категории 63 килограма. Следваща среща 72 килограма. Джуниор Ортис, Испания, Даниел Дутой, Република Северна Африка. Team winner Azatza Yankelki. Next match number 3, Junior Gustavo Benitez Ortiz, Spain, Daniel Johannes Dutoy, Republic of South Africa. Next match on mat 8, Timuri Oriogi Kidze, Georgia, over Kandugan, Turkey.
Д категория 77 кг, попада за Пейтън Джейкобсън, Съединени американски щати. Следваща среща 72 кг квалификация е Оси Ордонес, Мексико, Гурбан, Гурбанов, Азербайджан. Мати Уинър Пейтън Джон Джейкобсън, United States of America. Next match of Мати, Greco-Roma style, категория по 72 кг. LCJ Мартинес Ордонес, Мексико, Гурбан, Гурбанов, категория 72 кг, победа за Junior Ortiz Испания. Следваща среща 72 кг, Емат Гали Египет, Рокас Сепаускас Литва. Матси Уинер Junior Густаво Белинес Ортис Спейн. Next match on Матси. Емат Мохамед Ибрахим Мохамед Елемат Гали Египет. Рокас Сепаускас Литвания. Decision on Mets be turned in parter by red, red to point. There is no counter attack by blue. Challenge won. Следваща среща 72 кг квалификация Арман Перчикян, Армения, Ариел Сесунов, Израел. Матей Уинер Тимури Орион Никидзе, Джорджия. Next match on Matei, same category, Арман Перчикян, Армения, Ариел Сесунов.